Ново предизвикателство – почистване на сухожара. При всеки цикъл високите температури влияят на микроорганизмите, органичните остатъци, миещи и дезинфекциращи средства, крафт пакетите. Всичко това загаря и с времето образува нагър по стените на камерата и инструментите. Инструм е доста агресивен препарат, затова задължително носете ръкавици и пазете кожата си. Заснех всичко в един дубъл, за да видите как мръсотията сякаш се топи пред очите ви. Затова споделям първото си впечатление от миенето на сухожара. Нагарът не е просто естетичен проблем, той може да намали ефективността на стерилизацията и да повреди инструментите. А сега просто вижте как само 5-10 мл разтвор инструм се справят с цялата тази мръсотия и нагар. Резултатът се вижда веднага, когато препаратът работи, а не само обещава. Без търкане, без повреждане на метала, без ами ако го развали. И така минаха 15 минути, а моят сухожар е почти чист. Допълнително отмивам целия разтвор. Резултатът говори сам за себе си. Инструм ефективно разтваря загорелите остатъци от органика и миещи препарати, помага за връщане на чистотата на повърхностите без агресивно механично въздействие или повреждане на метала.